на три части, който е сцената, външната, международната зала, нататък е вече аремната част. Цялата страна виждаме жълтата награда. Едно време това е било кухнята към двореца. Днес е личния офис, работния офис на премиер-министъра на Република Турция. Нашия премиер-министър Бойко Борисов и бившият президент бяха посрещнати тук в този офис на брега на Босова. Виждате жълтата сграда в дясната страна. От лявата страна има стани, където в момента има скели, строителство. Това ще бъде хотел. И след него виждаме бяло Катания, това е военноморския музей. И на него виждаме малък парк и паметники на Барбарос, на Яки Паша. Долу виждаме хотел Конрад, американския хотел Конрад в формата на S долара. Когато бяха на посещение в Турция, Буш, Обама, Клинтън живяха там в този хотел и както нашия по-бившия президент Петър Стоянов. Стъпнем по видима нагоре стърчи, това е паметника на демокрацията, долу виждаме и сребърния паметник на Ататюрк. От лявата страна региона се казва Орта, средното село. Вижте стъклената сграда Бахче Шехир. Тук в този регион се намират от булеварда надясно се казва Орта. От булеварда наляво към дома Бахче се води вече като Бешикташ. Стъклената сграда, висшите учебни учреждения, нощните клубове и също така малко по-напред виждаме един от луксозните хотели Four Seasons. Те са два в Истанбул. Единия беше на основите на Макбулската школа. Другия е тук, в двора има два басейна. Единия с минерален източник напълнен, отдолу има спа център с минерален източник, а другия басейн е запълнен с свърховска вода. Сграда от цялата страна, това е лицея на Бешикташ, Бешикташ надолу си. И на предските гости виждаме един от най-известните дворци в Европа, Чиран Сарай. Започва да се строи от 1964 по 1967. До днес не се знае с каква цел е повторен, но първоначално е било Османски парламент, след като изгорява в 1990. По-късно вече се повторява и днес е в наборен вид. Тук се изпращаме
средноморско училище. Всяка това е един от уважаваните бизнесмени в Република Турция. Той взима това училище, прави реставрация и прави дарение на държавата, днес където име средноморско училище. И второто се явява като общежитие. Ако внимателно погледнем през прозорците, ще се виждат и леглата. По-нататък, вече първото се явява лицея, Кабаташ, а между първото и второто здание се намира деканството. След тях вече университет на Галатасарай е от 1900. След тях вече идва летния офис на Султана, също се казва Ферия. Днес е ресторант на високо ниво и се казва ресторант Ферия, където от двете страни има по 4 колони.